За сезоните на живота. Повече от 30 години Джим Рон се занимава главно с изучаване фундаменталните основи на човешкото поведение, които имат най-голямо влияние върху личния живот и бизнеса. Джим Рон – това е стандарт, по който се равняват тези, които искат да преподават и учат другите хора. Джим Рон към днешна дата е провел повече от 5000 срещи и него са го слушали 3 милиона човека. Той е провеждал своите семинари и работни срещи в Европа, Азия, Австралия и Африка. Той е член на Националната асоциация на ораторите и има награда СРАЕ, връчена му през 1985 година за изключителния професионализъм в ораторско изкуство. Утвърждава своето положение и репутация като ръководител на редица бизнес начинания. В момента компанията Jim Rohn International представлява конгломерат, който се занимава в световен мащаб в маркетинговото развитие на личността и мениджмънта, като провежда семинари по техники на продажби, както и програми за обучение. Тази книга ще ви даде възможност да успеете в бизнеса си и да го отведете до нови висоти. Тази книга може да се чете от хора с различни интереси. Тя е философско есе, което разкрива общата връзка между природните закони и човека. В нея по уникален начин е показано как животът и бизнесът много приличат на смяната на годишните времена, на сезоните в природата. Книгата «Сезоните на живота» би могла да се напише за всеки един от нас. В нея се изследва по какъв начин триумфът и трагедията влияят върху окончателния характер, върху живота на отделния човек. Компанията Jim Rohn Productions е организация, която съдейства за популяризиране на идеите и принципите на Джим Рон. Самата тя е един от примерите за успешна реализация на неговото учение. Задачата на компанията е да разпространява идеите на Джим Рон навсякъде, където има аудитория, готова да го приеме. Без съмнение, в бъдеще книгата «Сезоните на живота» ще се разглежда като крайъгълен камък на новото мислене, способно да трансформира и да изменя съдбата на хората, на цели организации и компании и да ги изведе от сферата на посредствеността до най-високи постижения. Тази книга е предшественик на много произведения, които са издадени и разпространявани от компания Jim Rohn Productions. Тя е написана правдиво, с много вдъхновение. Ясно са формулирани основните принципи, необходими на тези, които ще изменят живота си към по-добро. За хората, вървящи по пътя на самопознаването, тази книга може да отвори вратата към съвършенно нов свят на победи и пълно удовлетворение от собствения си живот. Изразявам признателност на моята майка и на моя баща, които ме учеха, че животът и бизнесът приличат на смяната на годишните времена. На Дан Макбридж за голямата вярност и непоколебимо постоянство, което никога няма да забравя. На Рон Рейнолдс, който намира уникални възможности много хора да слушат и споделят нашите идеи. На всички тези, които са ми помагали от първите години на моя живот до днес. На тази аудитория, която вие бяхте за мен, както обществена, така и частна, както голяма, така и малка, както на беседи, така и на семинари, която ме задължава да намеря нови пътища, за да споделя с вас моите най-съкровенни мисли. Всеки от вас трябва да знае колко сте ми скъпи. Предисловие. Джон Кенеди веднъж забелязал, че Уинстън Чърчил мобилизирал английския език и го заставил да се сражава. Поколения хора са слушали вълнуващите речи на Цицерон, Даниел Уебстън, Дизраели, Чърчил и Кенеди.
Хора, надарени от Създателя с сила на своите думи и речи, можещи да променят хода на човешката история и да повлияят върху живота на отделната личност. Джим Рон е човекът от нашето поколение, който също има такава дарба. Неговите вдъхновяващи семинари и изказвания пред слушатели в Америка и в целия свят са променили живота на десетки хиляди хора. Той притежава уникалната способност да намира необикновеното в най-простите понятия и вещи и да го изразява с такива словесни образи, които въздействат върху всички слушатели. Книгата «Сезоните на живота» дава само бегла представа за дълбочината на характера на Джим Рон. Способността му да събуди у нас спящата духовност е най-ценното в период на промени и при решаване на жизнени проблеми. Макар че тази книга е първа за Джим Рон, тя няма да е последна. Моето сътрудничество с него при подготовката и издаването й ме убеди, че светът трябва да опознае по-добре този човек. Неговите идеи за целите на живота, за развитието на личността, за изкуството на лидерството и ефективните връзки са необходими във всички сфери на образованието, управлението и бизнеса, а неговият принос за подобряване качеството на семейния живот е просто неизмерим. Напълно е възможно тази книга да стане образец за литературно творчество. Роналд Рейнолдс. Глава 1. Цикли и сезони на живота. В продължение на 6000 години летописна история на човечеството, хората са се раждали, получавали са съвети от своите родители, получавали са знания от учителите и постоянно са натрупвали собствен жизнен опит. Много от тях са си поставяли амбициозни цели, лелеяли са за възвишени мечти, но след като са напуснали живота, са оставили само акт за раждане, надгробен паметник, стоки и услуги за $500 000, изразходван за целия им живот, от скромното начало до с нищо незабележим край. По темата «Как да постигнем успех» са написани много книги, провеждани са много семинари и тези, които са постигнали успех, с готовност споделят своите идеи и опит с всички, които пожелаят да слушат. Някои постигат богатство с цената на загуба на приятели и с краха на своите семейства. За други, мечтата да натрупат състояние за винаги остава непостижима. Но семейството е здрава, непоклатима крепост. По-голямата част от нас са в една от двете категории. Или бедни, но с мечта за богатство, или стават богати, но с постоянен стремеж отново да намерят онова просто човешко щастие, което ги е съпътствало в бедността им. Тази книга не съдържа инструкции за това как да постигнем успех или как да избегнем краха. В нея са събрани идеи и наблюдения за 40 години и е опит за обективно виждане на събитията в нашия живот, на целите, които си поставяме и възможностите, с които разполагаме за тяхното постигане. Ако можеше да се даде точен отговор на тези въпроси, то такова откритие би било признато за историческо, а ние всички бихме живяли, наслаждавайки се на успеха си. В действителност, това, което е успех за едни, би било саморазрушение за други. Тъй като Всевишния е създал всеки от нас като уникално същество, той за всеки е подготвил и уникални отговори за вечните жизнени проблеми. Целта на книгата е да събуди у всеки от нас неизчерпаеми запаси от вдъхновение и да се извлече от дълбочините на сърцето и ума тези отговори, които са били заложени в нас по рождение. Ще се опитаме заедно да намерим собствени отговори за решаване на нашите лични проблеми, като изследваме
циклите и сезоните на живота. Глава 2. Влияние на това, което ни заобикаля върху обстоятелствата на живота. Всички ние, богати или бедни, млади или стари, образовани или не много образовани, всички ние сме сбор от влияния на хора и събития, които по някакъв начин са ни въздействали от момента на нашето раждане. Всяка мисъл, която минава през нашето съзнание, е оказала своето влияние върху формирането на личността ни. Всеки гледан от нас филм, всяко телевизионно предаване също. Всички разочарования, победи, съмнения, мечти, а също така любовта ни към някого. Всичко това ни е въздействало. Какви сме станали и какво имаме, всичко това постепенно се натрупва в нас. Човек е склонен да обвинява някого или нещо за своите неуспехи. Ние ругаем правителството, своите конкуренти, ръководители, инфлацията, сроковете на плащане, даже транспорта и времето. Всички хора и събития, които някак си са ни повлияли и са оставили в нас следа, благоприятна или не, сега са в миналото. Това, което се е случило, макар и не отдавна, например вчера, няма да има за нас никакви последици, ако ние не позволим това. Голямо значение има кой и какво ни води днес и всеки следващ ден. Това какви сме били е свършен и непроменим факт в нашия живот. Обаче това какви още можем да станем, в това пред нас се откриват безгранични възможности. Затова не трябва да допускаме бремето на преживяните в миналото трудности и неуспехи да влияе отрицателно на нашите възможности в настоящето и на бъдещото разкриване на потенциала, заложен в нас. Най-голямата ценност на миналото се определя от това доколко мъдро ще успеем да го използваме в бъдещето. Нека нашето минало ни помогне да направим бъдещето по-радостно и по-богато. Този, който сериозно смята, че заслужава да постигне финансова независимост, трябва да престане да се оглежда назад, в огледалото на своя минал живот. Той трябва да се съсредоточи върху това, което му предстои. Трябва да започне своя път към успеха с подробен преглед на хората и обстоятелствата, които влияят върху неговия живот днес. Да разбере по какъв начин това влияние ще се отрази върху бъдещето му. Понякога около нас се формира такъв кръг от хора и се стичат такива обстоятелства, че ако ние не ги променим, то нашето бъдеще ще се окаже почти такова, каквото е миналото ни. Всеки от нас се сблъсква с тази негативна страна на прогреса ежедневно. Един от най-големите проблеми на живота е в това от една страна да притежаваш достатъчно мъдрост да разпознаваш тези негативни страни на прогреса, от друга да проявиш достатъчно мъжество, за да не им обръщаш внимание, ако това е необходимо. Никой от нас няма да изпие доброволно чашата, ако знае, че в нея има отрова. Обаче всеки има приятели, които ни оказват точно толкова убийствено влияние. Разликата е в това, че отровата действа мигновенно. Едва изпил я, човек пребледнява, слабее, а после всички негови жизнени функции се прекратяват. Другите отрови са способни да убият надеждата, честолюбивите замисли, ентусиазма и жаждата за действие. Методите на отравяне са различни, но крайният резултат е един и същ. Не е голяма разликата между този, който е загубил живота си, и този, който е загубил надежда. Винаги ще се намерят хора, усмиващи тези, които четат полезни книги.
Разликата между тези, които не умеят да четат книги и тези, които не искат да четат книги, е много малка, а резултатът е един и същ – невежество. Винаги ще се намерят хора, които ще се опитат да ни откажат от търсенето на нашето призвание, при все, че за всеки от нас е много важно да намери най-доброто, за което е създаден, ако иска да бъде истински щастлив. Винаги ще се намерят хора, които неодобрително гледат тези, които си поставят честолюбиви цели. Но без цели няма постижения, а без постижения животът остава такъв, какъвто е бил в миналото. Винаги ще се намерят хора, които злословят за тези, чието работи вървят успешно. Винаги ще се намерят хора, които проклинат тези, които са намерили пътя за по-добър живот. Винаги ще се намерят хора, които изпитват омраза към тези, които са постигнали по-добър живот. Ако не ги отстраним от обкръжението си, те ще ограничават и спъват нашите стремежи и вероятно ще унищожат възможността ни да постигнем успех. Нима можем да се радваме на неудачника или да изпитваме щастие в мизерия и бедност? Едно голямо разочарование за този, който започва да променя своя живот към по-добро, е, че често го напускат приятелите. После, онези, които са останали назад, говорят: откакто започна да живее по-добре, той ни забрави. Но всъщност тези, които са се примирили със своята посредственост, сами са избрали да останат назад. А почти винаги именно хората, които са се издигнали над тълпата, са искали да се върнат към приятелите си и да ги обгърнат с дружба и любов, но не могат, защото завистта сред останалите назад не позволява това да се случи. Много е трудно да се направи пауза в средата на живота с цел да се анализира всичко натрупано и преживяно. Често ние сме склонни да приемаме идеи, ограничаващи и задържащи нашия прогрес. Продължаваме да поддържаме дружески отношения с хората, даже ако дружбата с тях пречи на нашето израстване като личности. Продължаваме да поддържаме приятелството, въпреки че то влияе разрушително върху жизнената ни позиция. Ние често контактуваме с партньори в бизнеса, които се опитват да ни научат на неморални, нечестни или незаконни начини за водене на бизнес. Понякога се стремим да увеличим колкото се може по-бързо своите печалби, намалявайки качеството на нашата работа. В живота ние вървим по най-различни пътища. Въздействат ни много хора и идеи, което в крайна сметка формира нашия характер. Тоест, често ние се намираме под влияние на жизнената позиция на хора, които сами не са постигнали големи успехи, нямат резултат от своята работа или щастие в живота си. Около всеки от нас има кръг от познати с определени възгледи, навици, обичаи, мнения и философски принципи, който кръг ние просто нямаме право да запазваме, ако истински се стараем да направим живота си по-добър, колкото и непопулярен да е този извод. Приятелството наистина е ценно понятие, но животът на човека е такъв, че би било глупаво да се отказваме от реализиране на своите възможности само поради опасение, че един от нашите добри приятели ще ни напусне. За нас е обичайно да се съберем на обяд с няколко приятели по бизнес. За един час ние не само успяваме да удовлетворим своя апетит, но и да поговорим, да се посмеем или да обсъдим някого от отсъстващите колеги. При това често повтаряме някои полуистински сведения, дошли при нас като слухове. В своя разговор обичаме да се оплакваме от правителството, ръководството, сътрудниците. Много обичаме да ругаем транспорта, данъците, времето и системата като цяло.
но не правим равносметка на това, което би ни помогнало да набележи определени решения. Ние не правим усилия да го продължим с колегите, от които зависи реализирането им, а предпочитаме да оставим всичко на автопилот. Ако искаме да внесем позитивни изменения в своята жизнена позиция, да повишим своите резултати и да имаме щастие в живота, трябва да се придържаме към жестоката и болезнена за нас дисциплина. Тя изисква да започнем с почистване градината на нашия живот. По-добре е просто да похапнеш в самота, отколкото да участваш в разговори с негативен характер. По-добре е да отмениш среща, отколкото да се срещаш с тези, които ти губят времето на празно. По-добре е да смениш темата, отколкото да продължаваш разговор, имаш за цел да обиди или унизи някого. По-добре е да кажеш цялата неприятна и болезнена истина, отколкото да продължаваш да говориш полуистини и да измъчваш душата си, само за да изглеждаш по-добре в очите на околните. По-добре да кажеш не, отколкото да, по отношение на това, което не искаш да правиш, или по отношение на човек, с когото не искаш да си имаш работа. По-добре е да проявиш твърдост, отколкото да останеш вежлив с хора, не заслужаващи това. Да подобриш своите лични жизнени обстоятелства означава, че трябва да се научиш да правиш това, което неудачниците просто не искат да правят. По-добре е да имаш няколко истински приятели, отколкото да имаш много лъжливи приятели. По-добре е да нямаш приятели, отколкото да имаш няколко лъжливи приятели. Животът – това е финно маневриране сред критерии, като избор, отказване, преоценка и промяна. Стремежът винаги да бъдеш мил и любезен няма да доведе до нищо добро. Хората, имащи негативно или напълно разрушително отношение към живота, имащи чужди в общоприетия смисъл мнения, винаги търсят някой любезен, който да ги слуша. Те обичат да изливат своя словесен боклук в съзнанието на отсрещния. Внимателно изучете доколко авторитетни са тези хора и доколко имат право да влияят върху формирането на вашата жизнена позиция. Един от големите жизнени проблеми за всяка отделна личност се състои в това – да се научи на изкуството да стои на стража пред вратите на своето собствено съзнание. Думите, мненията и коментарите на другите хора постоянно вземат мито от всеки от нас. Звучащите наоколо ни отекчителни разговори, изказвания за безнадежност, постоянни оплаквания, недоволство, обвинения и критикарство, всичко това се отразява както на нашето настроение, така и върху формирането на нашата индивидуалност и окончателния ни характер. Както е казал един мъдрец, мрачното лице не е резултат от някакво нещастие. Това е резултат от мрачни мисли. Често родителите от най-добри помисли, но абсолютно неправилно, говорят на своите деца, че те са лоши, капризни, егоистични или несговорчиви. Учителите също така съобщават на родителите, че детето им е бавно, необщително или че се учи лошо. На всеки от нас в началото на своя живот му се е случвало да чува доста импулсивни забележки и оценки от близките си, които даже не подозират, че са произнесли точно онези думи, които са се отразили върху формирането на вашия характер. Ставайки големи, ние започваме да избираме за своя кръг на общуване тези хора, които най-много приличат на нас. Слабия привлича слабия. Бедния се чувства най-комфортно с бедните. Човекът, постигнал успех, се стреми към хора, също постигнали успех. Тези с оптимистичен поглед върху живота си
избират за общуване подобни на тях. Какви сме станали, в значителна степен се определя от типа събития, книги, хора и стил на живот, който ние самите избираме. Ако си поставим за цел да променим своето лично и финансово положение и да се издигнем от едно ниво на друго, то ние трябва да приемем неоспоримия факт, че такъв прогрес ще поиска от нас да се освободим от нещо. Нещо да унищожим. Ние трябва да пожертваме много обстоятелства и хора, които досега са имали влияние върху нас. Всички източници на съмнение, безпокойство, негативно влияние, алчност и егоизъм трябва да бъдат пресечени, така че да не претърпим някакви промени под тяхното въздействие. Всички, които имат намерение да се променят или да променят обстоятелствата на своя живот, трябва още от началото да скъсат тези ментални пътища, с които са се свързали и които правят тази задача почти неизпълнима. Да унищожиш миналото, това е доста трудна задача, даже без хората, които със своите забележки и според жизнената си позиция ни теглят назад към онова, което ние се мъчим да оставим, от което се стараем да се избавим. Представете си човек, мъж или жена, който постоянно се опитва да свърже двата края, плащайки само част от своите дългове, купувайки си дрехи на евтини разпродажби, мъчайки се да икономисва от всичко, за да си купи още една кутия боб и прави безброй други неща, които са принудени да правят хората, когато не са способни да заработят достатъчно пари. Накрая настъпва ден, когато човекът, изпитващ цялата гама от чувства на гняв, фрустрация и унижение, добива увереност, решителност и смелост да каже сам на себе си: с това свърших завинаги. Такова решение да промениш себе си и своя живот е непоколебимо и такива хора започват да четат сами необходимите и полезни за тях книги, набелязват правилните пътища, започват да мислят позитивно и да търсят собствена житейска позиция. Техният живот поема по пътя към доброто. Представете си обаче какви ще бъдат шансовете за успех, ако човек въпреки цялото си въодушевление, решителност и предприети усилия, в края на деня трябва да се върне вкъщи. При същите тези хора, които вече са му изказали своите негативни оценки, насмешки и преувеличени съмнения. По всяка вероятност, винаги ще се намери някой негативно настроен шурей или зет, който язвително ще каже: за такъв неудачник като теб, това безусловно не е лошо. Желая ти успех. Човекът, намиращ се както във властта на своята решителност да постигне успех, така и под влиянието на близките му хора, които със своите думи постоянно му напомнят за неговото безславно минало, изпада в състояние, напомнящо возене в асансьор. Сам той в своите мисли и дейности се устремява нагоре, а в това време някой друг необмислено натиска копчето надолу и асансьорът се спуска, а човекът се оказва пак там, откъдето е започнал. Като резултат, току-що получената увереност бързо отстъпва място на предишните съмнения. Новите действия дават път на старите страхове и опасения и в крайна сметка човек може пак да се върне към този начин на мислене, който и в морален, и в финансов план ще го накара отново да падне на колене. Нашите приятели, действайки от добри подбуди, след като са ни откъснали със своите деструктивни изказвания и оценки от света на нашите честолюбиви замисли, от света на нашата мечта и след като са ни върнали назад в предишната реалност, ще поискат да отпразнуват това събитие и ще ни поканят на своята традиционна вечеринка в петък вечер,
където ние пак ще станем активни участници и заедно с всички ще пускаме шеги и саркастични насмешки, пак ще сплетничим, доволни от собствената си посредственост. Сменяйки своите мечти за нов живот с стария начин на мислене, ние в крайна сметка изключваме възможността някога в своя живот да направим опит за нови планове, да започнем да търсим нови пътища към нови действия. Значението на нашето обкръжение, кръгът на правилно избраните приятели, е неизмеримо голямо. Опасността да се заобиколим с лъжливи приятели може да доведе до опустошителни последици. В тази връзка не би било лошо да се проведе изследване на тема влиянието на дружбата върху правилното развитие на личността. В заключение, трябва да се признае, че истинските приятели не е задължително да са тези, които имат повече пари. Голямо внимание при избора трябва да се обръща на тяхната жизнена позиция, на тяхната осведоменост и на техните човешки достоинства. Не всички бедни хора провалят своите приятели и не всички богати могат с нещо да обогатят нашия живот. Внимателно изучавайте своите приятели, обаче не от гледна точка на техните банкови сметки или постижения. След като сме изучили кръга на нашите познати, стоящи на различни стъпала на финансовата стълбица, можем да кажем, че с някои от богатите, а също така и с някои от бедните приятели, ние не трябва да продължаваме да поддържаме връзка и трябва да се разделим с тях. Глава 3. Значение на жизнената позиция. Независимо от регионалните възгледи или от интелектуалните наклонности, е трудно да отречем, че всички хора са обединени от някаква гигантска система, управлявана от непозната за нас сила. Лично аз съм убеден, че индивидуалният интелект на човека, неговото истинско аз, вече е съществувало някъде на друго място. Преминал е определени стадии на растеж, обучения и изпитания, преминал е стадии на възход и падение. С една дума, вече е претърпял определено развитие. Аз смятам, че 70 години средна продължителност на нашия земен живот, това е само стъпълце в някакъв грандиозен методичен план на вечното движение, в което ние или прогресираме, или отстъпваме назад. През това време нашите близки, тези, които са се придвижили напред, а не са деградирали, се отделят и ще тръгват към ново знание и по-дълбоко разбиране на нещата. Ако човек, искащ да напрегне, не се връща назад в своето развитие, то това му позволява по нов начин да осъзнае миналото и по-дълбоко да разбере общия ред на нещата. Възможно е това да е адът или вечното възмездие. Представете си мъката на човешката душа, която изведнъж е разбрала, че фактически ние, всички ние на тази земя, сме били изпитаеми, без да осъзнаваме това. Че вместо постоянно личностно израстване, вместо по-дълбоко осъзнаване и ново разбиране, ние сами доброволно сме избрали безпорядъчния живот, празнотата, мързела, търсенето на виновни и махмурлука. А тези, които сме обичали повече от всички на тази земя, които са избрали по-устойчиви ценности на земната изпитателна площадка, тяхното напредване става пред очите ни, а ние изоставаме и вече не можем да направим нищо, за да ги догоним. Нашето вечно проклятие ще бъде осъзнаване на изключителната ценност на любовта, честността и другите човешки добродетели. Осъзнаване на това, че нашите близки са крачка пред нас в своето вечно движение. И ние повече не можем да говорим с тях, да се докосваме до тях.
да ги целуваме, да им изказваме своите чувства. И винаги ще знаем за тяхното съществуване, макар че те вече не знаят за нас. Колкото повече чета и размишлявам за хората, за техните постъпки, за тяхната съдба, толкова повече се убеждавам, че първоначалното природно предназначение на човека в земния живот е да се развива, да успява, да се усъвършенства и да постига своето щастие. В страна изобилна с възможности, всеки в рамките на своя собствен живот може напълно да реализира себе си и да постигне всичко, включително и лично богатство. За разлика от някои религиозни учения, аз смятам, че богатството съвсем не е грях. Бедността – това е грях. Защото бедността с редки изключения поразява хора или групи хора, които са избрали да не използват своите самобитни таланти. Вместо това, позволява на тези, които са открили и използвали възможностите си, да се разпореждат с тях. Аз разбирам, че има хора, които, опирайки се на църковните авторитети, твърдят, че смирение трябва да се възцари на земята, като заявяват при това, че за да бъдеш смирен, трябва да си беден. Обаче аз смятам, че това е просто глупост. Това е общата форма на рационално обяснение, усвоена от мързеливи хора, желащи да оправдаят собствената си инертност и липсата на какъвто и да е прогрес в своето развитие като личности. Към категорията на мързеливите и безотговорни хора аз причислявам и тези, които бездействат пред трудностите. Дори тези трудности да са много сериозни. Аз причислявам към тази категория и тези, които в своята професия са извършили по-малко от своите възможности, които непълно са се реализирали в своето призвание. И накрая аз причислявам към тази категория и тези, които не са направили нито веднъж усилие да подобрят своята жизнена ситуация. Представете си, че Джордж Вашингтон е решил да не опитва да се сражава на река Делавер, тъй като по сила е отстъпвал на противника си. Представете си, че Ейбрахам Линкълн се е предал, когато е изпитвал трудности като обикновен войник, или когато е претърпял крах като бизнесмен, или когато конкурентите му са го победили в изборите. Представете си, че Джон Кенеди бе решил да не се лети до Луната и не бе направил Америка първата страна, както в очите на американците, така и на света. Представете си колко по-беден би бил света без приноса, който са внесли тези и други велики хора, преодолели ударите на съдбата и нещастията с силата на своя талант, горещо желание и твърдо решение да напуснат този свят само след като го направят малко по-добър, отколкото е бил преди тяхното идване. В случай, че не ми се е отдало да ви убедя в правотата на моята гледна точка, аз бих искал да подчертая, че първоначалният замисъл на Бога или на тази висша сила, която е скрита зад нашето съществуване, не е в това да търпим поражение и да прекарваме живота си в бедност, да изпитваме съжаление към самите нас, като се занимаваме с самобичуване и проявяваме посредственост във всяка форма. Аз мисля, че Божият замисъл на човека съвсем не е такъв. Човекът е сътворен да придобие всички качества, необходими за прогреса на личността, въображение, идеи, вдъхновение, потенциал от интелектуални способности. При това тези способности нямат никакви ограничения в своето развитие. Единственото ограничение, което имаме, това е неспособността ни да признаем собствените си неограничени възможности. Ние трябва да направим усилие да се заразим с ентусиазъм,
Нужни са ни усилия да продължим дори тогава, когато резултатите и нашите приятели ни говорят, че трябва да се предадем. Нужни са усилия за това правилно да определим отношението си към всичко, което ни се случва, както към радостта, така и към скръбта в живота ни. Нужни са усилия, за да се научим да обичаме себе си повече, отколкото другите, за да понасяме неуспехите и да не ни преследват съмнения и трагедии. Обаче не са нужни никакви усилия, за да претърпим поражение. За това нещо не е нужно, освен постепенно влошаване на отношението ни към своето настояще, към своето бъдеще и към себе си. Иронията е в това, че единственото, което ние можем да контролираме, това са нашите отношения и чувства. И в същото време повечето от нас прекарват целия си живот така, като че ли нямат никакъв контрол над тях. Но именно нашето отношение определя решението ни да четем или да не четем, да се борим или да се предадем. Именно чрез отношението си или обвиняваме себе си за нашите неуспехи, или обвиняваме другите за собствените ни неудачи. Нашите отношения определят дали обичаме или мразим, казваме ли истината или лъжем, действаме ли или бавно се движим напред или назад. С нашето собствено отношение ние и само ние действително определяме ще победим или ще претърпим неуспех. По невероятен, уникален начин е показано, че Бог, създавайки такава сложна и безкрайна вселена, е създал и рода човешки, като му е предоставил свобода на избора, която ни позволява да избираме както пътя на своите успехи, така и пътя на собствената си разруха. Този непостижим, но всезнаещ Бог предоставя на наше разпореждане финно балансирана сфера, наречена Земя, и е родил на нея човека разумен, който да е в състояние или да продължи развитието на планетата, или да я разруши. Невероятно възхищава това, че Бог е оставил своите творения и Земята, и човека в незавършен вид. Той не е построил мостове през реки и потоци. Оставил е ненарисувани картини, неизпети песни, ненаписани книги и непознато пространство. За извършване на всички тези дела, Бог е създал незавършен образ на човек, който в границите на своето сърце и разум протежава способностите да направи всичко това и много повече, в зависимост от своя собствен избор. Нашата позиция в живота определя нашия избор, а нашият избор определя нашите резултати. Всичко това, което ние сме и което можем да станем, това зависи само от нас. В момента, когато четете тези редове, вашата жизнена позиция вече е определила какво и какви сте сега. Вашия ентусиазъм, енергия, вяра в себе си и настойчивост, детския възторг пред вашето безгранично бъдеще, всичко това е резултат от единственото понятие лично отношение към живота. Работата на Господа Бога е свършена, а работата по създаване на вашето по-добро бъдеще едва започва. През целия ви останал живот, докато вие продължавате да живеете и дишате, имате шанс да завършите това творение, което Бог е оставил незавършено, и по отношение на земята, и по отношение на самия човек. И така, жизнената позиция или отношението към живота, това е най-важното в циклите и сезоните на човешкия живот. Глава 4. Постоянният предсказуем модел на промените. Приливът обикновено идва на брега, после се отдръпва. Слънцето изгрява, подарява своята светлина, после захожда
отстъпвайки място на тъмнината. Сушата в полето се сменя с проливни дъждове. Днес ние изнемогваме под жаркото августовско слънце, а после някъде в разгара на зимата се гушим, опитвайки да се скрием от пронизващия студен вятър. Постигнатото благосъстояние ни дарява със своите богати възможности и награди, но после настъпва момент, когато всичко това свършва поради влошаване на ситуацията в бизнеса. Усмивката отстъпва място на сълзите така, както радостта се сменя с мъката, а ликуването с трагедията. Близките приятели стават заклети врагове. Оръдията и кръвопролитните войни се сменят с тишината на временния мир. У всеки от нас, живеещ върху това вечно въртящо се бяло-сиво земно кълбо, наречено земя, увереността отстъпва място на съмненията. Спокойствието се сменя с стрес. Очакването отстъпва място на скуката, а успеха се сменя с разочарование. Според това как се върти колелото на живота, всички човешки емоции възникват, изчезват и после отново се появяват. Ние в ролята на зрители с учудване наблюдаваме как поколение хора, които са се отличавали с висока нравственост, създава безнравствено поколение. Своевременно това ни дава повод да предсказваме края на света, както това са правили и нашите далечни прадеди, сблъсквайки се с тази дилема много преди нас. Всяко поколение преживява своите конфронтации, разочарования и жизнени проблеми, така сякаш то е първото, на което му се случва да си има работа с такива проблеми. Макар че всъщност хората са преживели същите събития много преди християнската епоха. За всички нас единствен, постоянен фактор в живота са нашите чувства, нашето отношение към събитията, нашата жизнена позиция. Голям проблем, стоящ пред всеки човек, е да се научим да понасяме смяната на циклите в живота така, че това да не влече след себе си изменения в нас самите. Необходимо ни е постоянно и непрекъснато да правим усилия за самоусъвършенстване, за да можем пред лицето на сменящите се жизнени обстоятелства да създадем в себе си търпимост към събитията през зимния период на живота, а също така да си дадем възможност напълно да се насладим на даровете на есенния урожай. Глава 5. Пролет. Време за използване възможностите на дружбата, любовта и идеите. След зимните бури идва сезонът на активните действия и реализация на възможностите, наричани пролетно време. Пролетта. Това е времето за разораване и засяване на плодородните полета с семената на знанията, на поетите върху себе си отговорности и решителни действия. Пролетта. Това е времето, когато не трябва да се бавим. Не трябва дълго да обмисляме, опасявайки се от възможни неуспехи. Глупаво постъпва този, който постоянно си спомня за добрата или лошата реколта миналата есен, вместо да се заеме незабавно за работа тази пролет. Характерна особеност на пролетта е, че настъпва много бързо и лесно може да ни вкара в бездействие със своята щедра красота. Не си позволявайте да се отпуснете и дълго да се наслаждавате на аромата на цъфтящите растения, защото когато се опомните, може да се окаже, че вашите семена си лежат в чувала. Пролетта не се интересува дали вие сеете или спите. Не се безпокои дали това, което сте посяли, е достатъчно. Тя не се притеснява дали засажданите ценни зърна плодородна пшеница или безполезни семена са плевели. Пролетта, почвата, слънцето и другите природни сили
Не се грижат за това сеете ли, съдите ли изобщо. Пролетта просто настъпва, заявявайки сама за себе си времето, когато е необходимо да се възползвате от предоставената възможност. Тя няма да ви убеждава или да ви напомня, че е време да съдите. Няма да ви предупреждава за последствията, които ви очакват, ако вие не сеете. Земеделецът, който не работи, посреща пролетта без емоции. Господ Бог за това ви е надарил с разум, за да се вдигнете от своето удобно кресло и на време да излезете на полето. За всеки човек, мъж, баща, жена, майка или бизнесмен, идването на пролетта означава нова възможност. Да се запишеш в клас, да преговаряш с някого в подходящ момент, да проявиш смелост и да измениш своята работа или своето местоживеене. Възможно е даже да промениш своето отношение към нещо или към някого. Пролетта на живота рядко заявява за себе си. Затова не пропускайте пролетта. Не допускайте да премине, докато вие продължавате да седите в бездействие и да размислявате за суровостта на отминалата зима. Ние притежаваме разум, мъдрост и свобода на избора, дарени ни свише като представители на човешкия род. Затова продължавайте да съдите и да сеете, въпреки препятствията, които стоят пред вас. Камъните, плевелите и бодлите на целия свят не могат да унищожат вашите семена, ако сте ги посяли в достатъчно количество и с разум. За да се възползвате напълно от възможността, предоставена от пролетта, изчистете почвата от плевелите и камъните, които са във вашето обкръжение. Отстранете тези хора, които внасят във вас съмнение и песимизъм. Използването на такъв тор, като вярата и ентусиазма, ще се справят и с най-лошите вреди и плевели. Не слушайте тези, чието думи убиват всяко желание за работа. Тези, които биха искали да останете с тях и биха бездействали през целия работен пролетен сезон. В края на краищата ще се окаже, че те ще останат без нищо през есента и зимата и ще помолят за помощ точно тези, които са се възползвали от пролетния сезон и са положили основата на бъдещия си успех. Същността на пролетта е във вярата, изтъкана от нишките на постоянните човешки усилия. Тя е свежия вятър на новите възможности, който разгонва облаците на зимния сезон. Пролетта е времето, когато е необходимо да се излезе в откритото празно поле, което ни дава още един шанс. Там ние виждаме цъфналите полски цветя, маргаритки и други чудесни растения, посадени от Бога. Със своята поява те ни напомнят, че природата винаги изпълнява обещанията си. Нима не е чудно, че тези снегове, които през зимата ни караха да настръхваме от студ, са покривали и житните посеви, изправени сега пред нас в цялата си красота. Отхвърлете всяко недоволство, съмнение, песимизъм и оплакване от самите себе си и насочете своите усилия за преодоляване на зимните незгоди. Нима маргаритките се оплакват от студа и ветровете? Не, те не правят това. Те просто съществуват, като предвестници, като напомняне, като обещание. Нима лилиите се крият под земята, страхувайки се от неочакваното връщане на зимата? Нима те спъват своя растеж, боейки се от избоялите през лятото плевели? Нима полските маргаритки и лилии молят за извинение или лъжат, или водят жалко съществуване? Те са тук, защото са се противопоставили на обстоятелствата. Просто са отстранили от своя път препятствия като камъни, избита твърда земя. Вие трябва да направите същото, ако целта на вашия живот е процъфтяването. Бог е дал живот и смисъл на растенията в природата.
Сега дава и на вас тази благословия, да процъфтявате. Нима можете да кажете, че сте по-малко достойни от лилията или маргаритката? Нима те имат разум, способност да мислят или имат свобода на избора? Нима те могат да разговарят един с друг и да споделят идеи? Пролетта просто казва: аз съм тук. Тя ни дава своя живот и своята топлина. Изпраща ни послания, които подсещат за нейното пристигане. Червеношийки, катерички, връщане на лястовичките, а също и дивите ягоди за тези, чието килери са се изпразнили. Пролетта дарява усмивка на тези, които по подобаващ начин са посрещали нейното идване, и сълзи на онези, които са бездействали или са работили наполовина. Някои избират да работят малко, само толкова, колкото да оправдаят себе си за резултатите от есенната реколта. Други предпочитат през пролетта да ловят риба или просто да играят, да спят, да се наслаждават на полските цветя. Някои съдят лекомислено или много бавно, без да задействат своите способности и интелект. Други просто се осланят на Бога, по волята на който се раждат прекрасните полски цветя, забравяйки предупреждението, че вярата без работа е мъртва. Топлината, слънцето и плодородието на земята през пролетта – това е само частица от формулата на успеха. Катализаторът, даващ възможност да се получи висок краен резултат, това са честните и постоянни усилия на човека. Ето го и целият проблем. Като мислещи хора, ние сме дарени със свобода на действията. Имаме право на избор. Да спазваме дисциплина или да се откажем от нея. Да решаваме смело или да се свиваме от страх. Да действаме обмислено или да реагираме по инерция. Но имайки свободата на избора, дали я използваме във вярната посока или по-често почиваме, отлагаме и търсим подходящи оправдания за себе си. Понякога ние предпочитаме да си останем вкъщи, тъй като се чувстваме комфортно, или да поседим при ручея, вместо да излезем на полето, знаейки, че същият този разум, който ни помага да създадем прекрасни неща, ще ни помогне да сътворим прекрасна лъжа или убедителни обяснения за стеклите се обстоятелства. Човешкият интелект и свързаната с него свобода на избора не е благо, което от своя страна е връх на невежеството. Избирайте активните действия, а не бездействието. Избирайте истината, а не лъжата. Избирайте усмивката, а не намръщения поглед. Избирайте любовта, а не враждебността. Избирайте доброто във всичко от живота и изберете възможността за действие, когато ви се усмихне пролетта. Активността на вашите усилия при използване възможностите на пролетния сезон се определя от дълбочината и силата на вашата вяра. Животът не дава гаранции, че като си посял семената през пролетта, ще събереш урожай през есента. Ние можем само да се опираме на опита от миналото. Възможно е бурите на живота да унищожат резултатите от вашата работа. Обаче, липсата на усилия през пролетта гарантира липсата на резултати през есента. Непреходният закон на живота, приет от небето, ни дава вяра и гарантира, че всяко усилие на трудолюбивия човек ще се върне многократно. За всяка чашка посети семена ще получи чувал зърно прибрана реколта. За всяка добра идея, предадена на друг, в отговор ние получаваме много други идеи. За всяко проявено доверие, много блага. За всяка любов, живот пълен с любов. За всяка поддръжка, проявена към друг, необходимото ни одобрение и помощ. Честните усилия, изразходвани през пролетта, ще ни дадат честна почивка.
Всяка проява на търпение и разбиране към другите се връща при нас като подкрепа, особено в моменти, когато собствените ни действия предизвикват разочарование. Обещанието на пролетта е: каквото посееш, това ще пожънеш. Ако посееш лъжа, ще жънеш лъжи. Ако посееш алчност, ще жънеш бедност. Ако посееш бездействие, ще жънеш празен килер. Ако избереш забавяне, то след време израсналия плевел ще унищожи и малкото, което си посял. Разбира се, за да започнем да съдим, когато задуха приятен пролетен ветрец, са необходими определени усилия и дисциплина. Без тях през следващата есен със сигурност ще изпитаме огромна болка и съжаление. Разликата е, че товарът на дисциплината би тежал за нас грамове, а болката и съжалението – тонове. Затова ние сме длъжни да сеем и съдим през пролетта на своя живот или през есента ще просим топлина от другите. Зърното на житните растения възпроизвежда житно зърно. Семената на съмненията, страх или недоверие, появили се в нашето съзнание, също пораждат подобни чувства. Както земята ни връща това, което сме вложили в нея, така и разумът на човека съхранява в себе си това, което сме вложили в него съобразно избрания от нас начин на мислене. Не се хабят повече усилия, ако мислим за любов, успех или за увереност в себе си, отколкото ако мислим за омраза, бедност или малодушие. Времето за мислене е едно и също, но резултатите са различни. Всеки ден за нас е като ново идване на пролетта. В мислите, постъпките, мечтите и усилията на днешния ден е заложен резултатът на утрешния. Да изпуснем възможността, която ни се предоставя в този ден, значи да отсрочим идването на нашето по-добро бъдеще. Не трябва да използваме днешния ден само за да преживеем мислено събитията от вчерашния. Та нали утрешния ден също ще се нарече днешен? Никога няма да има нито по-добър ден, нито по-добра възможност, нито по-добра пролет, нито по-добро време да започнем от този момент. Старайте се да използвате днешните моменти и да градите своето по-добро бъдеще днес. Забавянето днес ще ви накара да съжалявате утре. За някой идването на пролета е време на големи трудности. Поради нашето нехайство или пасивност през миналите сезони, хамбарите и стомасите ни са празни. Храната и парите ни са нужни не през следващата есен, а сега. В гласовете на нашите близки звучи нужда, предизвикана от недостатъчните ни усилия и резултати, а в техните очи се чете срам и разочарование. В такива случаи ние често забравяме, че сезоните на живота не може да се ускоряват или забавят в зависимост от нашите потребности. Пролетното време може да се появи, но то няма да чака нито да превърне после в жътва. Нашите нужди, подобно на семената, трябва да почакат смяната на сезоните. Ние не можем да молим природата за аванс. Нуждите, желанията и молбите няма да помогнат на тези, които изпитват плачевните последствия от своето нехайство. И ето, че с празни стомаси, празни хамбари и с велико съжаление, те ще бъдат принудени да излязат на полето през тази пролет, защото бездействието би осигурило повтаряне на сегашната ситуация. Да опитаме накрая да станем достатъчно мъдри и да забележим плахите проблясъци на пролетта в нашия живот, които всеки нов ден носи със себе си. Това са възможностите да слушаме изказвания на хора, които са по-умни от нас.
Да сложим детето на колене, да се разходим по крайбрежието с любимия човек, да приемем ценното от хубавата книга, да говорим добре за някого, макар силата на навика да ни кара да търсим недостатъците в него, да наблюдаваме колибри, цветя и пеперуди, които са въплъщение на най-удивителното чудо – природата. Умейте да цените редките случаи, когато за разнообразие може нищо да не правите. Заставете се да изключите телевизора и като се възползвате от възможността, проведете семейна беседа или просто се насладете на тишината. Целият живот е низ от възможности, които оставят приятни спомени от тези, които са се умели да се възползват от тях, или чувство за съжаление от тези, които са били прекалено нехайни, за да ги използват. Животът. Това е постоянно начало, постоянно откриваща се възможност, постоянна пролет. Ние просто трябва да се научим да гледаме на него така, както сме гледали в детството, за да запазим завинаги любопитството и въодушевлението. Успехът, щастието и душевното равновесие съпътстват тези, които умеят да откриват необикновеното в ежедневието. Уникалната взаимовръзка между Слънцето, Земята и семената ще даде през пролетта напълно предсказуеми и удивителни резултати за тези, които се умеят да се възползват от предимствата на пролетния сезон. Глава 6. Лято. Време да защитаваш и да мечтаеш. Постигането на успех в живота никак не е лесно, както е трудно и на семената, пробиващи своя път към светлината през твърдата земя и разпръсната тор, спомагаща за растежа им. Всяко движение напред, всяко щастие или успех изискват постоянни усилия, които могат да лишат от мъжество слабите и недостойните. Всяко преодоляно препятствие се сменя с друго. Животът – това е безкрайна история на постижения, въпреки трудностите, а не при липсата на такива, тъй като без трудности няма успех. Не обвинявайте живота за това, че ви създава проблеми и затруднения. Нима семената се оплакват от камъните върху или под които растат, през които трябва да пробият своя път към светлината. Нима би съществувал на земята някакъв заслужаващ уважение живот, ако всеки се предаваше още при първите изпитания. Препятствията постоянно и неумолимо ни дърпат надолу, като ни дават нови и нови причини за разочарования, отчаяние и униние. Винаги ще се намери причина да се предадеш. Винаги ще има повод да се оплачеш. Но само ако се поддадете на това, вие ще позволите на съдбата да ви тегли надолу. Единствено плевелите и бурените растат сами. Тях не трябва да ги отглеждаш и да ги пазиш. Те ще се плодят и оживяват безпроблемно. Но нима някой харесва плевели? Пролетта е време за създаване на ценностите в живота, за засаждане на това, което през лятото ще отглеждаме, за натрупване на опит. Краят на пролетта не може да означава край на човешките усилия, тъй като едно дело завършва, обаче друго трябва да започне. Лятото на живота е времето за постоянни ежедневни усилия да противостоиш на нахалните бурени. Когато силите се изчерпват, когато настъпват равнодушието и безразличието, тогава растежът се заменя с застой и упадък. Затова и съществуват на този свят плевелите, за да провокират волята на човека и да проверят достоен ли е за награда. Трябва да приемем за себе си разбирането, че всичко добро в живота се подлага на нападение. И това е естественият път за подбор, кои са достойни и кои не.
Плевелите в живота имат точно такова предназначение – да превръщат увереността в съмнение, доверието в подозрителност, търпението в нетърпимост, а усилията в безпокойство и поражение. Не губете скъпоценно време да спорите с природата. Вредителите и ураганите само се смеят над тези, които злобно обвиняват живота в несправедливост. Несправедливо е, да. Обаче награди от съдбата получават тези, които не жалят сили и решително се борят с обстоятелствата. Не губете време, ловейки птиците, кълвящи посятите от вас семена или вредители, жадуващи да унищожат бъдещата реколта. За тези, които произвеждат, защитават и пазят плодовете на своя труд, не съществуват бедствия, които да унищожат всички усилия от миналата пролет. Научете се да приемате постоянно съпътстващите ви плевели на живота и знайте, че винаги отстъпват пред постоянните усилия на човек, зареден с силна вяра и твърда позиция. Казано е, каквото посееш, това ще пожънеш. Обаче ще жънеш само тогава, когато обединиш труда на сеенето с усилието на вярата и с правилно отношение към ценностите в живота. Смейте се над предвратностите на съдбата и търсете начини да ги победите. Очаквайте трудностите, защото те обязателно ще дойдат. Бъдете благодарни за изпратените препятствия, защото те укрепват човешкия дух. Безусловно, нашия характер се изгражда не благодарение на липсата на трудности, а чрез преодоляването им. Всичко на света, даже нещастията, имат своето предназначение. Ние всички, аз, авторът на тези редове, и вие, моите читатели, живеем в свят на причини и следствия. Настоящето, това е реколтата, посята в далечни времена. Някои семена сме засадили сами, други са били посяти за нас от нашите родители, учители и приятели. Те са действали от добри подбуди, обаче често собствените им слабости са наследени и от нас. Нашата днешна позиция, обкръжаващ свят, стил на живот и нашата преценка за собствените възможности се наричат обстоятелства. За да изменим обстоятелствата, ние трябва да променим причината за тяхното съществуване. Трябва да променим нашите навици, позиция, мнение и често се налага да сменим дори своята професия и своите приятели. Човек отива в магазина за цветя и без да се посъветва, избира и купува харесалото му растение. Отнася го вкъщи и го сади в собствената си градина. След няколко месеца вижда, че то е пораснало и укрепнало, но предизвиква алергии. Да започне да съжалява, че не е купил роза или лале, просто е глупаво. Обстоятелствата не трябва да се изменят само защото на човека не му е по душа резултатът. Той сам е причина за своите сълзящи очи и течащ нос. Така става и с хората, живеещи сред посредственост. При това няма никакво значение дали ние сами или някой друг е посял семената, от които е израснала реколтата. Глупаво е да обвиняваме другите, да жалим себе си или да търсим извинения в обстоятелствата. Всичко зависи единствено от нас, дали искаме да се преборим с причините. Ако искате да промените обстоятелствата, насочете вашите мисли, разговори и цялото си внимание към саморазвитие. Научете се да планирате живота си, четете и се усъвършенствайте. Използвайте времето си да се занимавате с ценни проекти. Мислете за достойни цели. Вложете вашия талант в почетно занятие и накрая пазете вашето достоинство, защото именно това, какъв се виждате, определя качеството на живота ви.
А сега да анализираме. Хората и събитията ще продължават да ви причиняват болка и да ви разочароват. Сред тях ще бъдат и тези, които вие най-много обичате, и тези, които малко познавате. Те рядко имат намерение да ви наранят. По-скоро някакви обстоятелства като правило ги заставят да постъпват враждебно към вас, да засягат вашите чувства и емоции. Така е било последните 6000 години на човешката история. На тази земя вие не сте първите преживели болка и обида заради необмислените постъпки на някой друг. Можете да избягате от действителността, добра или лоша, като не живеете в обществото. Но и тогава ви чакат разочарования. Вашите мисли постоянно ще се връщат към напуснатия живот, ще ви преследват чрез спомените и ще ви причиняват болка. Знаейки това, имате само една възможност, която ще ви помага, когато хората и събитията ви нараняват. Работете повече над себе си, отколкото над всичко друго. Можете ли да управлявате природата или транспортните потоци, тези, които обичате, или вашите съседи и вашия началник? Обаче можете и сте длъжни да се научите да управлявате себе си. Не се съмнявайте в себе си, защото там, където има съмнение, няма място за увереност. Не се пренебрегвайте, защото с пренебрежението идва и загубата. Не мислете за себе си лошо, но и не си въобразявайте много. Старайте се да се приемате такива каквито сте, нито по-добри, нито по-лоши. Не си позволявайте да бъдете високомерни и неучтиви, защото тези две качества свидетелстват за вашето желание да прикриете своята слабост. Не си губете времето на празно, съжалявайки за миналото, а мъдро изживявайте дните си, изграждайки по-добро бъдеще. Вие сте плодоносното семе за съзидание на всичко в света, предназначено не да лежи и бездейства, а да покълне под названието живот и да расте все по-високо и по-високо към безгранични хоризонти, преодолявайки всички препятствия. Вашата съдба е да откриете заложените във вас таланти и способности, да постигнете всичко, за което мечтаете. Повече радост, повече любов, повече внимание, повече нови планове, повече преодоляни трудности и повече удовлетворение. Това е равнището на живота, очакващ вашето решение и протегнатите ви ръце. Вие сте заслужили това, поемайки по своя нов път. Вас ви очаква успех. Глава 7. Есен. Време да приберем плодовете на своя труд. Аз обичам пролетта, но тя е доста млада. Аз обичам лятото, но то е доста гордо. Затова повече обичам есента, защото нейните листа са леко жълти, цветовете по-богати, плодовете по-сочни и тя винаги има леко тенък на печал. Нейното златно богатство говори за невинността на пролетта, за силата на лятото, за зрелостта и кралската мъдрост на приближаващата старост. Тя знае резултатите на живота и е доволна от тях. Лин Юн. Есента. Това е времето за ликуване. Времето да погледнеш навътре в себе си. За тези, които обилно са сяли през пролетта и са се борили с вредителите, плевелите и лошото време през лятото, есента ще донесе плодове и повод за веселба. За другите, които само са наблюдавали идването и отиването на пролетта и които са положили малко усилия, за да се възползват от нейния кратък срок, есента може да стане време за безпокойство и съжаление. Именно през есента ние можем да предвидим колко дълга или колко кратка ще бъде зимата.
Есента ще ни покаже добре ли сме работили или сме лъгали себе си, прекарвайки времето си в безполезни разговори и преструвайки се, че работим, когато всъщност сме бездействали. Земята и идването на есента играят ролята на съдия, който произнася окончателна присъда за нашите действия. Това решение не може да се оспорва, защото резултатите от тежкия труд, грижите и търпението са неоспорими. Реколтата или е обилна, или не, и не си струва да потърсим виновните за това. Уговорки по повод неплодородната земя, слабите семена или лошото време по-добре да оставим без внимание, тъй като сеячът сам е избрал земята и само сеячът е отговорен за резултата, а не обстоятелствата. Няма нищо по-вълнуващо от обилна реколта и няма нищо по-ужасно от вида на безплодната земя през есента. Така става и с селскостопанския работник и с ученика, писателя или бизнесмена. Скромните и оскъдни резултати водят до признаването на нашите минали грешки. Това е едновременно и трудно, и необходимо. Празната банкова сметка е признак за неефективни усилия в миналото, за пропуснати възможности. Тя е знак за голямо забавяне или мързел. Законът на Вселената е прост. Той се отнася за фермера и бизнесмена, за всички неща и за всички хора. Този закон е известен от сътворението на света и още от тогава хората се опитват да го заобиколят, да го оспорват и даже да го пренебрегнат. Но резултатите от нашия труд показват, че независимо дали го признаваме или не, той действа. Законът е прост и известен на всички. Той гласи: каквото посееш, това ще пожънеш. Във всички области на човешката дейност, това, което сме вложили, ще ни се върне. Това е законът на природата – да изравнява сметката. Както нашите мисли, така и делата ни определят резултатите, смисъла на живота и позицията на човека. Лъжата рано или късно ще се натъкне на лъжа. Търсенето на нови пътища за сметка на качеството ще доведе до неизбежни загуби, намаляване на доходите и безсънни нощи. Всеки труд трябва да донесе благополучие на занимаващите се с него. В противен случай той не би издържал последното изпитание на времето. Семената на ръжта, посяти през пролетта, ще се превърнат в ръж през есента. Същото се отнася и за пшеницата, ечемика и пъпешите. Не е възможно да сееш едно, а да чакаш да израсне друго семе, защото сте променили своето решение в средата на лятото. Много хора, завиждайки на успеха на другите, твърдят, че това е резултат на късмет или мошенничество. Виждайки човек зад волана на разкошен автомобил, насочващ се към скъпа къща на хълма, бедняците си мислят: не може да се спечели такова богатство само с труд и жертви. За щастливеца, притежаващ колата и къщата на хълма, това е успех. Реколтата, събрана през есенното време на неговия бизнес. Това е награда за труда, вложен през пролетта на неговия живот. През същата пролет, когато тези, които го обсъждат, са седели и бездействали, ловили риба или са разказвали анекдоти. Такава е човешката глупост. Този, който не владее нищо, винаги ще презира собственика. Тези, които презират мъжа или жената постигнали успех, според тях с късмет или с мошенничество, обикновено не знаят каква цена са платили тези хора. Те не могат да видят огромните разочарования, разбитите илюзии и неосъществените мечти.
Не могат да разберат какъв риск съпровожда растежа и инвестирането на капитал в недоказани идеи и проекти. Не могат да осмислят юридическите трудности, данъчното бреме, предизвикателствата, хвърляни от профсъюзните ограничения, забраните, наложени от правителството. Не могат да разберат и разногласията в семейството, съпровождащи човек по пътя към успеха. Тези, които презират, виждат само резултата, без да знаят цената платена за това благополучие. Докато егоистите в този свят мразят хората, достигнали успех, ще са обречени да живеят така, както са живели досега. През есента ние или се радваме, или съжаляваме. Тези, които не са опитали да използват предимствата на пролетта, да защитят реколтата си от летния зной, нямат основателна причина за недоволство. Те могат само да се оплакват. А оплакванията, това е просто начин да прехвърлиш своята вина върху обстоятелствата. Разликата между бедната квартира и къщата на хълма е като между средните усилия и тежкият труд през пролетта. Природата винаги обещава, че ще получим толкова, колкото посадим. Но ние забравяме, че за да получим много, трябва и да посадим много. Активната дейност през пролетта на нашия живот е задължително условие за голям успех през есента. Не са достатъчни 40 часа седмично работа в полето на собствените ни възможности, особено ако не сме ги използвали пълноценно. Понякога, за да постигнем резултат, трябва да направим болезненото признание, че нашето сегашно поле е много каменисто и обрасло с бодливи храсти, а плодородната земя е твърде малко. И макар че е трудно да сменим своето поле за по-плодородно, тези трудности са несравними с трудностите, които ще дойдат, ако нищо не променим. Глава 8. Зима. Зимата, подобно на пролетта, е период, който може да се появи по всяко време на годината и да напомни за своята безпределна власт. В разгара на лятото, когато се грижим с любов за посадената реколта, тя може да дойде и да погуби плодовете на нашия търпелив труд. Дори през пролетта, в това време на надежди и възможности, зимата може да покаже своето страшно лице. Ако не реагираме бързо, нашият успех ще бъде отложен от тази буря на живота с още една година. Зимата може да започне преждевременно и през есента, при прибирането на реколтата, когато очакваме да видим плодовете на своя труд. Първият урок на живота, който трябва да научим, е, че зимата не е далеч. Не е само когато е студено или има виелица. Тя настъпва и когато отчаянието или самотата, разочарованието или трагедията идват при нас, в нашия дом. Зима е, когато молбата остава без отговор, когато поведението на нашите деца ни кара да потреперим. Зима е, когато настъпват икономически трудности, когато кредиторите стоят на вратата. Зима е, когато губиш или приятел те предаде. Зимата идва в различни одежди и по всяко време. Идва и при селянина, и при бизнесмена. Идва и в нашия личен живот. Идването на зимата може да ни свари в две състояния – неподготвени или подготвени. На тези, които са подготвени за нейното идване, които са се потрудили през пролетта, грижили са се за своето поле през лятото, а през есента са събрали голяма реколта, зимата може да даде нови възможности. Тя може да стане време за четене, за нови планове, за натрупване на сили за предстоящата пролет, време за заслужена почивка. Тя може да бъде и време за радост, време, което прекарваме с хората, които обичаме
или с които сме работили. През зимата ние благодарим на съдбата за това, което сме постигнали и се наслаждаваме на плодовете на своя труд. Това е време за топли беседи, без сплетни, за гордост, но без егоизъм и самодоволство. Това как прекарваме времето, с какво се занимаваме, как се отнасяме към нашите приятели и каква позиция имаме, ще определи какво ще правим през следващата пролет. През зимата трябва да работим върху себе си и да анализираме резултатите от нашия труд. Защото ние или се усъвършенстваме, или деградираме. Никога не оставаме такива, каквито сме били. Ако не се развиваме, значи не използваме своя ум и своите възможности. А това, което не използваме, губим завинаги. И тогава, навярно, ще започнем да деградираме. Още един основен закон на живота. Човек или върви напред, или отстъпва. За тези, които са се оказали неподготвени, зимата е време за съжаление и незгоди. Време, когато трябва да платим много висока цена за нежеланието да бъдем дисциплинирани през ранните години. Неудобствата и спазването на реда ще ни изглеждат същинска глупост в сравнение с тежестта на оковите на разкаянието. Съжалението. Това е празен хамбар и празна кухня, тъй като до следващата есен има цяла година. Ние ще посрещнем пролетта с празни стомаси и празна кесия. Дори нашите сили ще бъдат на свършване. За тези, които са се подготвили, зимата ще прилича на пролет, но в друга одежда. За тези, които не са готови за нейното идване, тя е време на страх и неопределеност. Любовта и хармонията отстъпват място на обвиненията и страхът. Пролетта е времето, когато трябва да изпитваме страх, спомняйки си зимата, за която не сме били готови. Нека нашето въображение ни рисува пронизващ вятър, поля затрупани с сняг и покрити с ледена кора дървета. Нека пред нашия поглед се изправят плачещите от глад деца и видим разочарованието в очите им. Нека си спомним неловките извинения и молби за прошка за нашите минали грешки, както и страх, идващ с почукването на вратата или с позвъняването на пощальона. Ако предвидим тези ситуации на време, ще успеем да предотвратим витаещия над нас страх в градивен труд през идващата пролет. А трудът не ще допусне страшните картини, родени във въображението ни, да станат реалност. От всички сезони на годината, зимата може най-силно да засегне нашия живот. Тя е време на пропуснати възможности или загуба на любов. Време, когато верният приятел ви дава повод за разочарования и вашите конкуренти побеждават. Губите думи и студения поглед на този, когото обичаме, също е зима, както и песимизмът и цинизмът на тези, чието съвети ценим. Главното изпитание за хората, захвърлени в зимната вихрушка, не е дали ще предадат на забрава пролетта, а дали отново няма да допуснат нейното идване. Винаги се намира решение на проблема, стига да не направиш себе си част от него. Ако никой не ви обича или нямате работа, това е зима. Тя е дошла при вас, само защото някога сте пропуснали пролетта. Пренебрежението винаги се заплаща скъпо, а зимата е просто обстоятелство, резултат породен от предишни причини. Оплакванията от суровостта на вашата зима само я правят още по-сурова. Търсете вътре в себе си обяснението за вашите неуспехи. Причините за собствените незгоди рядко можете да прехвърлите на сметката на някой друг. Да прехвърлите вината за днешното си положение върху другите, това е удобен начин
да избягате от отговорност. Човек обикновено приписва неуспехите си на обстоятелствата. Ето защо по-голяма част от хората жънат плодовете на неудовлетвореността, която съпътства подобна жизнена позиция. Ако искате да промените нещата или обстоятелствата, променете себе си, своята позиция, своето мнение и своите навици. Разговорите за това какво трябва да бъде и защо всичко е така несправедливо, винаги ще останат само разговори. Безполезни приказки. С това се занимават мързеливите през зимата на своя живот, защото така намират и оправдание за собствената си безполезност. Някои намират в телевизора убежище от своя собствен безцелен живот. Други бягат от проблемите с алкохол и наркотици. Нека зимата ви завари в правене на планове за бъдещата пролет, а не в преброяване на грешките и пропуските от миналото. Нека ви завари усмихнати, щастливи и добронамерени, а не с лоши предчувствия. Нека ви завари благодарни за собствените си успехи и уверени в бъдещето. Това ще премахне всички препятствия по пътя ви към нов живот. Зимата е време на изпитания, размисли и самоанализ. Тя е време за преоценка на целите и начините за тяхното постигане. Зимата е време за търсене на решения на стари проблеми и раждане на нови планове, време за взаимно разбиране и смирение. Гнева е често срещано човешко чувство, поради което произнасяме присъди, без сериозно да размислим или се нахвърляме с обвинения върху близките си без основание. Зимата – това е време, когато трябва да бъдем безпристрастни и искрени със самите себе си. Време, когато трябва да усъвършенстваме своето умение да общуваме с хората, приемайки тяхното несъвършенство, защото и глупакът може да живее с съвършени хора. Това е и време да станем достатъчно мъдри, за да знаем какво да кажем, какво да премълчим. Мъдростта, идваща при нас през зимното време, ни учи, че еволюцията – това е по-бавна революция, а постоянното и постепенно изменение е закон на Вселената. Само безценните човешки качества – вярност, любов и вяра в Бога и в ближния – остават неизменими. Зимата е време за благодарност за нашите успехи и за това, че сме успели да преживеем липсата на успехи. Зимата е практически бездейно време на годината. Време за натрупване на знания чрез постоянно самообразоване. С зимата идва благоприятната възможност да изпълним дадените по-рано обещания и да отговорим на отдавна чакащите отговор писма. Това е време както за поощрение на младите и неопитните, така и за поддържане на старите, чието опит ги кара да изпитват тревоги за бъдещето. Зимата не може да мине без внимание, наставничество и опора за по-слабите, защото като награда ще получим по-голяма увереност в себе си. Учителя винаги получава повече, отколкото дава. През зимата мислете преди всичко за другите, разбиращи, отзивчиви и ласкави. Дори когато духат студени ветрове и когато снегът покрива земята, тя скоро ще се върне към нов живот. Глава 9. Поражението е най-доброто време да се започне от начало. Някои казват: не пожелавай леки пътища, а пожелавай големи прегради и препятствия, защото те формират характера на човека и неговия стремеж към успех. Почти всяка история на успех, която ми е известна, е започвала с това, че човек е лежал възнак, повален от неуспехите. В такива условия хората обикновено мобилизират всичките си способности, талант,
желание и решимост, а това е основата на успеха. Именно пред лицето на незгодите нещата започват да се променят. И тези неща винаги започват с промяна на личността. Аз открих, че това никога не става от само себе си. Именно човекът, чувстващ отвращение към своето днешно положение, изпълнен с решимост да промени своя живот, прави крачка напред към препятствието и сякаш се намира в съдебна зала, заявява: няма да търпя унижения занапред. Ето защо, когато времето, съдбата и обстоятелствата спешно се съберат на съвет, и трите без желание се съгласяват: по-добре да се отдръпнем на страна, тъй като сме безсилни пред такава решителност. Но повечето хора, за съжаление, не се променят. Те чакат да се променят обстоятелствата, като обвиняват другите или ситуацията за своите скромни успехи. Приемат поражението сякаш по природа човечеството трябва да се примирява с него и да се самосъжалява. Обаче животът продължава, дори ако сега лежите победен. Светът ще се събуди утре сутринта, сякаш нищо не се е случило и събитията ще текат със собствената си последователност. Вашата роля в сегашния успех или неуспех е временна. Вие ще преживеете своето нещастие също така, както сте попаднали в него. Състоянието на всеки човек, който чувства себе си победен и засрамен, е състояние на много хора в същата страна в същия този момент. Някой веднъж ми предложи всеки път, когато започвам да мисля, че няма да понеса нападащите ме на успехи, да си казвам: и това ще мине. Малко са тези хора, които в момент на духовно и финансово изтощение могат да започнат всичко от начало и, вдигайки се на колене, не само да вършат добре своята работа, но и да преодолеят бедността и да преуспеят. За тях ще се напишат книги и светът ще произнесе присъда щастливец. Обаче никой не знае какво отчаяние и самота е изпитал всеки от тях преди да започне движението си към постигане на целта. И така, колкото и наивно да звучи, благодарете на Бога за своите прегрешения, ако се намирате там, откъдето са започнали всички истории на успеха. Вие можете всичко, което искате. Да станете това, за което сте мечтали, тръгвайки от мястото, където сте в момента. Така е започнал Лонгфелло, така са започнали Микеланджело и Линкълн. Род Серлинг е написал 40 разказа преди да му приемат първия. Уолт Дисни е бил унищожен от вестникарите, твърдящи, че няма талант. Ричард Бирд е разбивал 2 пъти своя самолет преди да стане един от най-великите изследователи на въздушното пространство. Затова бъдете благодарни на своите незгоди. Обаче нека те работят за вас, за вашето по-добро бъдеще, а не против вас. Светът охотно ще стои до вас, ще ви позволява да се оплаквате, докато просто не загинете, сломен и самотен, ако това е, към което се стремите. Този свят ще стои на страна и когато вие твърдо решите, че вашето днешно положение е само временно явление, когато се съвземете и тръгнете към своята цел. На света му е все едно какъв избор ще направите. Затова рискувайте. Прецелете се в успеха, а не в празното съществуване и самосъжаление. От този момент до края на своя живот издигнете себе си над обстоятелствата. Стремете се към съвършенство, като помните, че вие сте направили избора да постигнете успех. В края на краищата имате само един живот. От нас и само от нас зависи, за да го направим забележителен. Не върви пред мен. Аз мога и да не тръгна след теб.
Не върви след мен. Аз мога и да не те поведа, но върви редом до мен и ми бъди приятел. Край.